Здравейте отново. Твой ден продължава. На 6 септември обикновено има една такава тема в предаванията по радио и телевизия за това колко сме разединени днес и колко са били заедно българите преди 100 години. И ние с колегите Владимир Йончев и Едуард Папазян ще си говорим за това и дали наистина е така. Здравейте. Здравейте. Какво си помислих аз обаче, гледайки наводнението от вчера и от днес? Случи се тази голяма трагедия. Тръгнаха доброволци в посока Царево. При пожарите също има страшно много хора, които отиват да помагат. Всяка вечер в 6:30 много хора излизат и са съпричастни с родителите на 15-годишния Филип, който беше смазан на пешеходна пътека. Клише ли е според вас, че сме толкова разделени? Ето така, като го подледнем. Значи първо искам да поднеса съболезнования на семействата и близките на починалите под наводненията. Второ, да поздравя гражданите на моя роден град Пловдив с техния празник и с деня на съединението. Разединени сме. Аз напоследък, така по стечение на обстоятелствата, във връзка с Нургил Салимово се занимавах с шахматни неща и понеже не бях много навътре, трябваше да навлизам тепърва, говорих с много хора и се потресох колко сме разединени, примерно в едно, даже след едно такова събитие, каквото е грандиозен успех на 20-годишно момиче от България. Защо? Какво ни раздели там? Това, че е турско името? Или... Не, това най-малкото. Честно казвам, това най-малкото. Ами там делят нещо. Има 5 федерации шахматни. Да, има в момента българския шахмат се ръководи от комисия отвън, назначена от Световната федерация, в която влизат един румънец, един албанец и един северномакедонец. Карат се коя е по-федерация? Да, карат се, примерно, едните правят национален отбор, другите казват, самата Нюргил каза, че за този национален отбор няма да играе. Така че наистина България е разединена и непрекъснато си търсим поводи за допълнително разединяване. Слава Богу, когато се случи едно такова събитие, като, пак повтарям, второто място на Нюргил Салимова за Световната купа, става ясно колко България и българите имат нужда от споделеното щастие. Т.е. да се радват на нещо всички заедно. Защото в самото начало, когато тя започна да бие там на тази световна купа, всички изведнъж започнаха да разбират от шахмати. Това, дето преди беше мачка и Гришо в тениса, да, стана кон на F6 в шаха и хората просто започнаха, опитваха се да дадат от тяхната споделена енергия на Нюргъл, за да може да бие. И аз си мислих точно за Гришо. Там имаше една приказка, че когато Гришо е с Никол Шерцингер, всички сме Гришо. А когато обаче... Гришо целува цял народ. А така, когато целува, за да му сложим червената точка. Но когато Гришо губи, си губи само той. Може би наистина в този лав става ясно какво ни събира и какво ни разделя. Владо, как мислиш? Разделени ли сме? Аз мисля, че българският народ е много солидарен в беда. А иначе в ежедневието нормално е да всеки човек да има свое мнение за ежедневни ситуации. Най-вероятно това е колорита на нация. Да, добре, обаче когато се сравняваме, защото обикновено сме склонни да си сипваме как ние сме най-зле, ние сме най-разделените, ние не се разбираме. Ако се сравним с едни съседни на нас държави, по-разделени. Значи преди време говорих с един румънски кмет, за който обсъждахме доброволчеството в България. Аз му обяснявам какво е доброволчеството, как има хора, които отиват и помагат. И той мисли и някой плаща ли им? Не, никой. Те го правят просто така. А някой контролира ли го? И казвам, да, значи там във време на самата акция има някаква йерархия, някакви да се слуша. Той мисли и казва, България не знаех, че има частни армии. И това беше неговия извод за доброволчеството. България има много-много силна солидарност. Когато стане някаква беда, всички помагат, когато се налага да се събира нещо, да се отиде някъде. А иначе, за мен това е част от пъстротата на българската нация. Ако има някакъв политически въпрос, най-вероятно, колкото човека, толкова мнения. Да, или обаче, спортен, обаче, или шахматен. Да. Ето, отговора очевидно е в това. Трагедията е това, което ни събира. Аз не бих казал трагедията. Когато е нещо голямо и важно, ние...
Българите много добре знаят какво е, какво е голямо и важно и какво е дребнотемието, по което можем кое да си начешаме. Кое е голямо и важно сега? Ими, например, наводнението е нещо, което наистина е голяма трагедия и трябва да се... Но то е днес. Ще потече утре, други ден. А дали сме обединени в името на някакъв голям национален идеал? Ли мисля, че не сме. Извинявай. Дали сме обединени в името на някакъв голям национален идеал? Не сме. Не сме. Не сме. А пропагандата, защо сме толкова подвластни на пропаганда, или според теб? Аз първо искам да отбележа във връзка с обединението и разединението, че всъщност, ако се вгледаме в българската история, Съединението на България е единственото, което май не е оспорвано, защото даже и 24 май е оспорвано вече при сблъскването му с 3 март. Докато тогава, през 1885 година, Съединението е било прието абсолютно от всички и не случайно българската армия, която е била изоставена от руските си командири и по принцип Русия е била категорично против това съединение. Това ще кажа, то е било прието от всички тук. Да, точно и така. И затова казвам, че сигурно би могло да се намери някой път, някога далече в бъдещето, събитие, което да обедини българската нация. Е, добре, тогава някакъв защо... национален идеал. Защо тогава 6 септември не е на масата, когато разговарят е с политиците? Не е на масата. 3 март или 24 май е това. Не, е. Има движение хора... с 3 март организираха да се запази националния празник, въпреки че доколкото включих и по-рано един историк дистанционно от Велико Търново, който каза, че според нашата конституция няма национален празник и сега. Защо го наричаме национален празник 3 март? Ми да, това е интересен въпрос, не бях се замислял. Но така или иначе, разговор е между 3 март и 24 май. Не, е сложен на масата и 6 септември. Не както и 22 септември. Има. Не просто са по-малки групичките, които ги подкрепят. Както да. И 22 септември, който също е за мен по-логична дата от 3 март, защото именно тогава България вече от подвасално княжество на Османската империя става Независима държава със собствен цар. Вече не княз, а цар. Но за пропагандата е, всъщност пропагандата е проекция на дигитализацията на света и особено на това, че от много млади българите, и не само българите, в целия свят хората, влизат в интернет. Да. И там няма този тип, аз не мога да го нарека цензура, но този тип не са готови. Не, че не са готови. Не, няма кой контрол, няма този контрол, който може да бъде, който може да бъде въведен в една обикновена несоциална медия. Хората са, не са готови те да си сложат филтър. Аз просто се изумявам понякога на какви неща вярват хората. Значи има едно, това е класически пример, има една картинка, която е разпространяват непрекъснато всяка година по 10 пъти. Коя? Това е как една слоница до нея една лъвица и слоницата носи лъвчето, за да помогне на лъвицата да пресече. Да. И казват, ето вижте, дивите животни го могат. Го могат, а ние не го можем. Това са и, понеже аз знам точно в кой сайт това нещо е наречено фейк и е доказано. Това са три отделни снимки, които са съединени в една. Но въпреки това, всяка година по няколко пъти се появяват хора, които пускат тази снимка и съм сигурен, че днеска ще пуснат. Да. Няма ще кажа, лошо. Няма лошо, ама не е така. Не е истина. Няма лошо, ама не е истина. Няма лошо да вярваме в събота. Как се казва, няма да е лошо да спечеля 8 милиона от тотото сега в събота, ама няма да се да. Да, кажи за пропагандата. Ние по-подвластни ли сме според теб на пропаганда тук в България? Пропагандата винаги атакува най-слабите. Хората, които са най-податливи към тази пропаганда и се таргетира. Медийната грамотност на българския зрител и читател не е възможно най-лошата, но не е на особено високо ниво. И тъй като руската пропаганда е изключително, тя е изключително проста, много точно работеща, с много едри и големи лъжи, които са като... Те са като мълния. Заслепяват те за известно време и не ги поставяш под съмнение. И проблемът е, че срещу нея няма противодействие. В смисъл, то е възможно, но българската държава, поради нормалното си лошо функциониране, каквото наблюдаваме от десетилетия, или не се сеща, че това е нещо важно, или когато се
среща, не полага достатъчно усилие и няма достатъчен капацитет, за да противодейства на, на пропаганда. И има в възвишение един такъв Бачо Гичо казва: или не знаят, или мислят, че ние не знаеме, или просто са тъпи. Така че може и тук да върват тези три опции. Пропагандата рязко намалява, когато света е спокоен, когато няма някакви сблъсъци, и силно се увеличава при някакво противостояние. То може да бъде икономическо, социално, всякакво, но когато е военно, пропагандата е нещо задължително. Воюващата страна няма друг избор, освен да облъчва всичките, които имат някаква роля, като България, нали, съсед, да ги облъчва с пропаганда. И нашата държава би трябвало да знае, че това е нападение. Това е нападение над информационната среда. И да има някакви механизми за противодействие. Тези механизми ги има. Те са разработвани. Има цели стратегии, които са написани. Има учения в армията, които са разигравани срещу информационна война. Да. Просто... Мисли си по повод на днешния ден. Ако трябва да го сравним с нещо друго, което се е случило в по-съвременната част от историята. Примерно с падането на Берлинската стена. И в този случай имаме германския народ, който казва: не, това не е границата между нас. Ние сме едни и същи хора. И България тогава, 85-та година, не признава тая изкуствена граница, която е наложена, разбира се, предвид всички обстоятелства исторически. Може ли да се сравни с това? Значи, аз си спомням колко време беше нужно на германците да се почувстват отново една нация, а не Федерална република Германия, Германска демократична република. Точно едно поколение. Цяло. Точно. Да. Защото аз бях на световното първенство през 2006 година и точно това домакинство на световното първенство от страна на Германия изведнъж спои нацията по начин, по който те спряха да се делят на западни и източни германци. Така че и тук Моисей все пак е водил евреите 40 години през пустинята, докато последния забрави, че е бил роб. Има нужно много време и сега България по принцип още от даже от този ден на съединението и даже преди това от 1878 година е разделен на две. Русофили и русофови. И двете страни, значи русофовите са прозападно настроени, русофилите са естествено към Русия. И двете страни са взаимно гузни. Едните знаят, че все пак освобождението е дошло след война, обявена от Русия на Турция, а другите все пак знаят, че Русия не е съвсем така. И Съветския съюз след това все пак на 5 септември преди един ден. Едните не казват, Съветския съюз ни е обявил война без нито един български войник да изпратен на източния фронт. Да. И след вследствие на това обявяване на война, на 9 септември е установен режим, който съсипва България за 50 години. Но ти каза, в Германия цяло поколение Цяло поколение. Мина едно поколение и въпреки това. Но понеже попита за събитие като съединението, аз ще ти кажа, САЩ 9-4. Там нямаше левскари и цесикари, което е друга основополагаща гранична линия за българското общество. Така че има и може да бъде, но примерно енергията от САЩ 9-4 беше загубена. Примерно снимка ли е управлението в момента на това, което сме ние? Имаме едни политици, които са под надписа, сега и на партийния дом също го има този надпис: Съединението прави силата. Те управляват заедно. Обаче казват, ние сме не коалиция. Или айде, ние ги кръстихме така, но не признават, че са коалиция. Снимка ли е това на нас самите? Според мен не. Според мен това състояние в момента е противоестествено и не отразява така нагласата на хората. На хората. Не сме чак толкова кооперативни като народ. Колкото аз са ППДБ и ГЕРБ и СДС. Аз не бих се съгласил, за мен е един компромис, който показва, че все пак даже, как да кажа, не кръвни врагове, защото ще е много грубо, но яростни съперници биха могли да застанат зад една обща кауза. Защото все пак не забравяме, че тя е ориентацията към Европа и към западния свят за сметка на отделянето и така независимо поставяне на по-голяма независимост от Русия. Година по-рано тая кауза беше
да изгоним мутрите. Нужно е време. Казах да изгоним мутрите за цялото поколение. Казах ти за цялото поколение в Германия. Не може за една година. Бойко Борисов вчера беше в затвора, не в затвора, в ареста. В ареста, да. В ареста и още на другия ден да отидат и да се прегърнат в Самоковския манастир. Има нужда от време, има нужда да се разбере и има нужда да се разбере, че има хора, които са готови да променят тази ориентация на България. Има проблем с това, коя е каузата обаче. Ми, така, аз не смятам, че каузата е да влезем в новия Съветски съюз, като 16-та република.